Здравейте хора, аз съм Стоян и днеска ще разгледам един свит с пирамиди. После ще ви покажа къде се пише. Така, ето ни в първата пирамида. Ето тук винаги чупете ето това купче. Много трябва да внимавате, защото има и капани. Ако паднете и тук, не са много лоши работите. Аз съм хубавите работи. Нищо не виждам. Надявам се вие да виждате нещо. Два емералда, диамантен. Голям късмет. Златна бронза. Два емералда и седло. Това чакай да си взимаме купчето. Вижте, капана не мога. Затова ще го щупа. После ще ви покажа какъв е този капан. Започнем да се изкачваме нагоре. Сериозно. Поне ще се скачим добрата страна. Готово. Така. Това беше първата пирамида. Така, сега да се започваме към втора. Така, ето ни във втората пирамида, не така мисля. Сега ще разбере. Не втората. Не така ще разбере. Ето и втората, бе, майко, те са били залепени една до друга. Аз от кога не съм ги ползвал този, че съм забравил. Готови? Стига с те работи, бе. Не ми се падат много хубави работи. Пак. Така. Видяхте какво има? Вижте какво. Ето това става, като нарушите правилото при пирамидите. Така, сега да ви покажем. Сега да ви покажем сида. Геймплея, yes. Влизате тук, после влизате тук. И най-накрая. Хайде, зареждай, да. Влизате тук и най-отдолу пишете си да 1.1.1 и play. Аз няма да го пиша. Така. Добре хора, надявам се клипа да ви е харесал, да сте разбрали си да. Може да си вземете много работи от този си, да се пошегувате с приятели, да стъпат на капана, нещо, да си направите къща и така нататък в тези пирамиди.
Аз имам една къща, но без да искам я изтрих. На таблета съм си направил още една. И очаквайте най-новия клип на Clash of Royale. Ще излезне сигурно другата седмица, не знам кога. И добре, надявам се клипа да ви е помогнал с нещо. Аз бях Стоян и вие гледахте клипа. Чао!